Volkswagen Taygo е много интересен модел, дотолкова доколкото на практика е уникален в сегашната пазарна конюнктура. От гледна точка на карусерията, то е кросовър купе. Такива има много, но те са в по-горните класове. Първопроходци на този доста така популярен жанр бяха BMW X6, Mercedes, Audi, след което този тип коли слязоха надолу по пазарната иерархия до Renault Arkana и под компактните модели на практика няма друг кросовър купе. Volkswagen пое риск да лансира подобна машина в сегмента на така наречените градски коли и за сега остава единствен. Има планове за производство на Fiat в този клас, но за сега все още те не са стигнали до реализация. Така че тази машина е уникална. Какво може да се каже за кросовър купетата? Както показва самото име, това е съчетание между кросовър и купе. Си реч кросовър на трет автомобили. На практика често се казва, като в рекламните стратегии съчетават доброто от двата свята, в случая даже от трите свята, но това са по-скоро така рекламни фрази. Както се съчетават положителните качества на различните типове, така се съчетават и отрицателните качества. В случая имаме първо компактна кола, сиреч дължина 4,20 см, малко повече в Taygo, което е оптимално като габарити за използване в стеснената градска среда, като едновременно с това тази дължина позволява и едно стабилно пътно поведение на по-висока скорост и най-важното простор в карусерията за семейно ползване, сиреч сравнително удобно да се разположат 4 души, дори 5 заедно с багажа им. Това го има и в компактни габарити, което пък улеснява използването в града, както като дава също така и определени фискални предимства. От кросовър, от класа на кросовърите се взима повдигането на карусерията. В случая тя е качена върху 16 цолови гуми, като самата разстоянието между калниците и гумите е малко увеличено, то е подчертано и от пластмасовата защита отдолу на калниците. Това дава малко по-добра проходимост, теоретично за офроуд, на практика за така наречения градски офроуд, възможността да се качиш на бордюра, да преминаваш легналите полицаи с по-висока скорост или пък дупките по пътя и неравностите, но не и да газиш калта в планините. Позволява, разбира се, и излизане извън асфалта, но не кой знае колко далече извън асфалта, горе от толкова, колкото на съвременния градски човек е необходимо. Това също е едно така оптимално решение, съчетаване на качествата на два различни типа коли, от които потребителят печели. И последната добавка в тази рецепта е карусерията тип купе. Купетата обикновено са двуместни бързи машини, ниски, с аеродинамичен профил. Тук има аеродинамичен профил, но самата кола не е ниска, макар че е по-ниска от кросоверите от този тип. Имаме една полегата линия на покрива, която общо взето дава по-стремителен силует на машината и това е приятно, а е полезно и за аеродинамичното съпротивление, както и въобще за пътното поведение на колата, така че
рецептата на кросовър купе в компактни размери дава възможност за една добра смеска, както се казва, добро съчетание на качества, но си има и недостатъци. Разбира се, чистия кросовър, примерно, е по-високо проходим. Освен това, в него пътниците стоят по-изправени и съответно имат малко повече простор около тях. Компактните коли пък са чисто градските модели, са по-компактни по размери, по-удобни за градско управление, но при Тайго промяната в концепцията на карусерията не е довела до някакво осезателно ощетяване на спрямо обикновеното поло или спрямо кросоверите T-Cross и T-Rock, които всъщност са в кросоверите, в малките кросовери в гамата на Volkswagen. Що се отнася до